като излезе заповедта за цялостната акредитация на болницата, един повод за задоволство, бих казал и гордост, за нас като колектив и за мен като ръководител на този колектив. Определям на многопрофилна болница за активно лечение Търговище, АД град Търговище, акредитационна оценка за цялостна медицинска дейност, отлична за срок от 5 години. Нашата болница към момента специализират 17 лекари. В специалностите пневмология и фтизиатрия 3. Образна диагностика 2. Анестезиология и интензивно лечение 1. Педиатрия 2. Забележете, педиатрия. Гастроентерология 2. Кардиология 2. Очни болести 2. Акушерство и гинекология 1. Урология 1 и клинична лаборатория 1. Това са млади, новозавършили колеги, които са пожелали да придобият специалност на базата на опита, който ще почерпат от нашата болница. И това също е едно доказателство в същата посока, че нашата дейност, освен от Висша акредитационна комисия, се оценява и от млади и новозавършили лекари. Ние на тези специалисти ние сме длъжни да заплащаме 2 минимални работни заплати. Така че те получават малко по-големи заплати от заплатите на редовите лекари. Но пък ни получават допълнителни бонуси, които ние напоследък много трудно или почти никога не изплащаме, защото вече нямаме възможност. В нашата болница се провеждат около 15 клинични проучвания на нови медикаменти в най-различен етап на проучване. Това е една научна дейност, която ние през годините работихме, за да привлечем първо такива фирми, които да искат да ни предложат такива изследвания. Работихме да мотивираме колегите да правят клинични проучвания и това са резултатите. Те рано или късно резултатите се постигат. С всяка измината година броя на клиничните проучвания при нас се повишава. Напоследък започна да ни куца, мога да отбележа, че апаратурата, която в годините 2005, 2008, 2010 доставихме, вече започна да остарява. Изкажа като огромна благодарност е, че община Омуртаг закупи и предостави за ползване на нашата болница един хемодиализен апарат. Една друга голяма фирма от Търговище, която държи да бъде обаче анонимна, също ни закупи и подари един диализен апарат. Община Омуртаг направиха този жест, тъй като имаме доста пациенти от община Омуртаг, които са на диализа.